Здравейте, приятели! Фолклорна трапеза започва, а аз съм Дарина Гаджурова. За днес моята задача в фолклорна трапеза е да ви припомня темите на предаването от второто тримесечие на изминалата 2014 година. Вероятно си спомняте, че в миналия брой на фолклорна трапеза излъчвахме откъси от нашите срещи от началото на миналата година. Днес ретроспекцията продължава. Знаете, следваме хронологията на месеците, така че този път ще спрем вниманието ви върху априлските, майските и юнските издания на нашето предаване. Сега стартираме с песен, след която очаквайте най-доброто от априлските броеве на предаването ни. След тази песен на група Доспад вече можем да започнем с припомнянето на априлските издания на фолклорна трапеза за 2014 година. От четирите броя на предаването решихме да излъчим отново рецептата на така наречената пита щирник. Ще видите самодейките Иванка Петкова и Илиянка Стойчева. Певици от вокалната група за народни песни Росна Китка при Народно читалище Надежда 1928 село Балканци. Селото се намира в община Стражица. Сега какво предстои да видят зрителите, какво ще покаже? Щирник с разточени кори, замесено тесто с разточени кори и планката как се навива. Кое е първото, което се прави при подготовката на планката? Първото се прави
вземаме си тегана, наливаме си олио, слагаме го на котлон или на печка да заври. След като заври, си нарязваме лук. И нарязваме го и го слагаме да се изпържи. Това е стар червен лук, може ли с пресен? Да, може и зелен. Ако има? Ако има, е по-вкусно, даже и с зеления. Но още нямаме тъй напълно тук и тъй зелен. И зато и сега ще го направим с по-сладък става, по-вкусен става. Като се изпържи лучица, се изпържва и лопушица. Слагаме се вече подправките. Слагаме си сиренцето, като смъркнем вече, тогава слагаме и яйчицата, да не се припарят, да не се станат на яйци. Чували ли сте по други краища на България да приготвят по този начин щирника? Ами аз съм гледала по други места, ама май, всяко село си има различни обичаи, различни съпоставки и действия, да. И тъй, че ние тук, колкото хора да са идвали тук в село, всичките ни харесват ястията и нещо. Каквото се готвим да ядените, хубави са, почитат ги. Сега ще сложим лучица. Щипка сол ще сложим. Щипка сол? Да. Слагаме лопуша нарязва. До умекване го пражим. Сега изглежда много, но иначе... Да, е много, но ще стане на почти наполовина. Вода добавя ли се тук или се разчита само на зеленията? По принцип на тия баници, така да ти кажем, щирника, не се слагат вода. Може, когато се прави само оточени кори или да се точат кори домашни, може да се сложи кисело мляко. Нали, с яйцата се объркват. А защо го наричате щирник? Ами така е останало от едно време, от дядовците ни, дето и казва, от бабите ни, нали? При рязането има ли нещо специфично, наедро, наситно? Ами по-наситничко, по... като си го дрежеш парченцето да не излиза навънка, ами да си вътре, да може да спокойно да ни... съхраниш с него, да не е много едро. Да уточним за зрителите, виждам, че отделяте дръжките по-дебелото на дръжките. Ми се вижда, че са по-дебели, няма да се изпържат и зато и ги отделям. Като и по-млад, режим го и с дръжките, но и сега е това, няма да може да е го изпуснало или как казват бабите ни нашите. Чакай да срежа още малко да срежеш. За неделя се пролет, българката започва да готви с зелени, така наречените листни зеленчуци. Всички казват, че са много полезни. Какво се държат? Ами, копривата, лапата или лопуша, както му казваме, шпанака, това са, съдържат много витамини, които са полезни. От зимния сезон, който сме прекарали в зимата и през пролета, да можем да си набавим витамините и за повече сила да имаме за работа в къщи. В градините. В градините, да. Да. Магданоз, копър и джоджо. Това са най-приятните подправки, които се слагат за тази зелена плънка. Също така може и за копривата, когато е просто отиват копър, магданоз. Уважаеми зрители, приключи топлинната обработка на зелената плънка. Сега какво следва?
И сега ще добавим към плънката сиренци, сирени, стоп. Една купа. Да, една купичка. И след това яйцата. Тук за какво трябва да се внимава? Ами тук да, трябва да е изтинала плънката заради яйцата, за да не се при... Да се пресекат. В момента нашата плънка не е съвсем изтинала, но разчитаме, че сиренето ще отнеме топлината. Да, сиренето ще отнеме топлината и предполагаме няма да стане бела. Домашни ли са яйцата? Да, домашни са яйцата. Пресни. Очевидно е, вече сме готови за замесването на тестото за нашия щирник, нали така? Да. Как го правим? Сега сме отсяли брашното в наштовката си, направяме си кладенчето, слагаме си щипка сол и сме разтопили мая в купичката и с нея ще замесим тесто, което ще направим питка. Ние питка ще разделим на две. Тестото не включва яйца, мляко, не, нищо. Маечка и сълчица. И вода. И вода. Добре. Сега го изливаме и започваме да меси. Всяка жена ли тук балканци може да меси? Ами не всеки може да меси, но който не може да меси, на магазина ще си купи готови кори и ще си направи. Вече да. Да. Пък не... Който може да меси, ще се замеси, ще се направи, ще се разточи и става по-вкусен даже. Колко време ще втасва нашето тесто? Ами, тестото ще втасва от температурата зависи. Ако е 15 или 20 минути може. Ако е топло помещението, може и за 10 на минутки да се втаса. През това време ще подготвим другите работи за разточването в тавата вече, което е. След като тестото е втасало, какъв е следващия етап? Следващия етап е да го разделим на две и да го разточим. Да, добре, нека да видим. Работата върви, сговорна дружина. Сговорна дружина, планина повдига. Ще е готова. Тестото е готова, кората е разточена. Сега ще намажем тавичката с солю. Кората трябва да е с диаметъра на тавата. Да. Първата коричка, която ще я сложим, трябва да е колкото тавата. И след това вече... Дебелината около половин сантиметър. Да. Какво ще правите с тази купичка? С тази купичка в средата на тавата ще изчертаем едно кръгче, в което ще сложим пълнение на щирника. Добре, любопитно е. Да, сега ще го сложим. Отбелязахте първия кръг? Да, отбелязахме първия кръг. Сега ще направим друг кръг. По-голям? По-голям. И сега ще сложим в средата от сместа, която я приготвихме. Лопуша, яйцето, копъра, всичко. Какво следва сега? Сега следва да опишем друг кръг,
пак с плънката на щирника. Така. И сега започваме да действаме. Ще се отдалечи от центъра, така? Да, ще остане място. Кръг, че от средата до другото ще има разстояние. Трябва да призная, че за първи път виждам такава технология. Много е любопитно. Тук сега сме готови с тази питка. Сега ще разточим следващата питка. Който го опита, дето викат бабите, ще се оближи пръстите. Сега разточваме следващата пита и я налагаме пак в тълата на другата питка. Ето, слагаме втората питка и сега ще я запечатаме с виличката. Трябва плътно да се оформи. Да няма въздух да се разлепят. Сега вече го приготвихме, ще го нарежем на парченца. Купичката в средата. Още сега се реже, не когато се изпече. Да, ама ще правим и процедура. Следващото парче си отрязваме и го обръщаме нагоре с места. Та става много красиво. Да, ще стане. Като слънце. Слънчето ще стане. Те ще нарежем цялото тесто. По този начин ще го оставите ли после пак да втаса? Пак ще втаса и ще го... Чак тогава ще се пече. Да. И накрая сме на технологията по приготвянето на щирника. Какво остава да направите? Сега остава вече да разбием малко олио и жълтък, да го намажем и да го оставим да си втаса. Да може да подпълни тези плънки и да стане еднака. Обикновено след втасването се мажи или? След втасването, но като втаса не може навсякъде да се намажи. Колко време ще втаса? Ами, щом има топлина и ще бъде около 15-20 минути и трябва да таса. Така с купичката ли ще втасва? Не, не ще я махнем. Ще я махнем. Махаме и ще украсим. Вече наистина се оформя. Последната, на частна. Сега ще я намажем и ще я сложим отгоре. Кой каквото бича. Семки, сусами. И ще сложим слънчогледови семки. Здорови. Да. Става средата на кръгчето, намазано с жълтъка, ще поставим слънчогледовите семки и го оставяме на топло да се втаса и след това ще го изпечем. Да бъде на нас сладък. Приключи приготвянето на щирника, вече е изпечен и е пред нас, чудесно изглежда, прилича на слънце. Аналогия със слънцето прави и заради тези слънчогледови семки. Приличаме на слънчогледова, да. Пита. Направо е слънчоглед.
навънка цветовете, вътре семките и в средата още по-хубави семки, заядени. А какво върви да се консумира? Ами това е с домашно кисело мляко, с прясно мляко, също и с компотче. Домашно произведено. Кой с каквото обича. Благодаря ви много за усилията, които положихте. Сега нека зрителите да се приготвят, за да запишат рецептата. Питаш стирник. Необходими продукти за тестото. 300 мл вода. Една чайна лъжица сол. Едно купче мая. Около 1 кг брашно. Необходими продукти за плънката. Една чайна чаша олио. Една глава зрял лук. 500 грама пресен лопуш. 250 грама сирене. 3 яйца. Подправки. Копър. Магданоз. И юзум. На трапеза ви припомнихме само една рецепта и тя бе от гостуването на екипа ни в Стражишкото село Балканци. Сега следва нашата ретроспекция за 2014 да продължи с припомняне на темите от фолклорна трапеза в месец май. През петия месец на миналата година излъчихме Гюргьовденски рецепти в първия брой на фолклорна трапеза. Във втория брой на предаването представихме ни от най-интересните моменти от провелия се в Велико Търново 8-ми международен форум изложение «Здраве, щастие, красота». Събитието включваше представяне на здравословни храни, екологично чисти продукти, храни и хранителни добавки, изява на биопроизводители, на билкопроизводители, на производители на мед и пчелни продукти, демонстрации, лекции и много-много изненади за посетителите. Днес ще ви припомним срещата ни с госпожа Мирана Илиева, която е от Плевен. Здравейте! Добър ден! Ние сме пчелари Илиеви от Плевен.
Гледаме около 200 пчелни семейства и се имаме лаборатория по апитерапия. Стремим се да предложим на хората нашите идеи за здравословен начин на живот и за лечение с това, което природата ни е дал. Самите ние живеем по този начин и може би от 30 години се опитваме да убедим младите хора, че има и друг начин на живот, първо профилактика и после лечение с това, което Господ ни е дал. България е богата на природа, на билки, на условия, чудесни условия за пчеларстване. И ние използваме всичките тези дарове, които имаме, за да можем да предложим здраве на хората на практика. По този начин и ние всъщност живеем с тези нашите продукти. Пчеларстваме по старата методика, която съществува. Каква е тя? Колкото може, по-малко да се стресират пчелите, да се извлича само излишъка от техния труд, за да могат да, те да живеят здрави и в хармония с природата и с себе си и с нас всъщност. Ние живеем в хармония с тях, по-точно казвам. Наблюдаваме много сериозно тяхното поведение. В голяма част от продуктите сме имитирали точно тяхното поведение. Представете ли някои от продуктите си, един-два от тях да кажем? Така. Да, разбира се. Бих показала този продукт. Това е пчелен еликсир, натурален биоимуностимулатор. Патентовали сме го, изградени от 5 съставки, мед, прашец, прополис, пчелно млечице и апеларнил. Съотношението е доста време сме го напасвали, за да гониме максималния ефект от всеки един от продуктите. В него сме използвали синергетичния ефект, когато се ползват съвместно няколко продукта с един и същи източник, в случая пчелите. Как се приема този продукт? Имаме мерителни лъжички, които не случайно показваме, първо, за да се види големината за голям човек, второ, обръщаме внимание, подсещаме клиента да не ползва метални лъжици, тъй като ионите от металите, независимо, че са резистентни тези лъжици, които са захранени за ежедневна употреба, все пак повлияват ензимите в меда, а особено в пчелните млечице. Това са живи продукти, много чувствителни и ние се съобразяваме с тези фактори. Дори и меда препоръчваме да се ползва с дървена лъжичка, с дървена бъркалка, а и ние работим всичко, каквото виждате на масата. Го изработваме в наша лаборатория и се работи всичко на ръка, с дървени лъжици на крайници. Това ни ограничава, не можем да механизираме труда си, но ние сме се примирили с този факт. Произвеждаме по-малко, но пък го правим така, както сме убедени, че е правилно. Да се върнем на приема, по колко и в кой сезон е най-добре да се консумира този пчелен еликсир. Казахте, че е имуностимулатор. Да, добре. Има две методики за ползване – профилактика и лечебна. Профилактиката е 2 месеца пролет, 2 месеца есен, трикратен прием под език. И за дичица вече се намалява дозата, в зависимост от телесната маса. А лечебния курс може да продължава максимум 6 месеца, като в началото се прави едно по-голямо количество, може до 5 лъжички, след това се минава на трикратен прием. Всеки един случай ни коментираме с човека срещу нас, заедно обсъждаме проблема и търсим решение. И много продукти, които третират кожата за кожни проблеми. Вижте, от дълбока древност пчелните продукти са козметичен продукт. Восъка, меда, млечицето, прашеца, прополиса, абсолютно всички продукти, които дават пчелите, са лечебни. Ние сме използвали, имаме един
много хубав крем за лице. Това е моят крем, който неволята ме накара да го направя. Значи 5 години съм работила, за да го създам. Да, аз съм инженер-химик по професия, но бях много впечатлена, че химията няма нищо общо с фармацията и с козметиката. Но се научих, разбрах. Една година бърках, експериментирах без да пиша. Имах неблагоразумието да опитвам по този начин, но видях, че не става така и впоследствие започна едно по-организирано експериментиране. В него има мед, пчелно мличице, восък и билки. Трудна е изработката му, тъй като се работи с водни извлици, а водния извлик първо е непостоянен, трудно се изработва и изиска точна температура на лягане. А ние все пак сме на лаборатория, която не е толкова съвършенно направена. Аз обясних поради какви причини, поради причините, че трябва да работим на ръка. Този крем се използва? Това е крем, който е универсален. Обяснявам защо. Храня най-долния слой на кожата. Кожата се подмлажда, тъй като клетки е добре захранен организъм. Няма значение на какво ниво, започва да се размножава. Това е закон природата. По същия начин клетките започват да се размножават, заглажда бръчките, чисти петънца. Това беше най-голямата ми изненада, която ме поднеси този състав и дава едно сияние отвътре навън. Там е името му красив залез. Продължаваме с припомнянето на майските издания на Фолклорна трапеза. Стигнахме до третия брой. В него си говорихме за традиционната българска кухня. Разгледахме нейните корени, преминахме през нейната история. Изброихме характерните за нас храни. Споделихме и много любопитни факти за българската кухня. Разгледахме и влиянието на чуждестранните кухни върху нашенската. За днешната ретроспекция избрахме да видите отново два кратки откъса от третия майски брой. Траки, гърци, римляни, прабългари, славяни, както и много други племена и народи, живели по територията на днешна България, са дали отражение върху формирането на кулинарната ни традиция. И тук археологията дава важна информация. Данните сочат, че основните съставки на древната кухня в нашите земи са били традиционните за района зеленчуци, зеле, морков, цвекло, ряпа, лук, чесън, различните видове месо, овче, козе, свинско, говеждо, птиче, дивеч, зърнените култури, просо, овес, ечемик, ръж и пшеница, както и бобовите растения, бакла, леща, грах, фили. През 16-17 век в българската кухня навлизат като продукти растения и животни, открити в Америка. Появяват се неизвестните преди това храни, като фасул, пипер, домат, картоф, царевица, слънчоглед, плъшкото месо и други.
От изток на българската територия навлизат оризът, патладжанът, специфичните подправки като черпипер, джинджифил, риган, канела и така нататък. Общото между българската и славянската кухня е присъствието на множество тестени печива – баници, тутманик, тиквеник, мекици, катма. Естествено, всички тези печива търпят трансформация във времето. Твърди се, че българската кухня има голяма прилика с средиземноморските кухни. Това се изразява в използването на голям брой сурови и консервирани зеленчуци. Зеленчуците се употребяват и в натурален и в обработен вид. Общото между българската и средиземноморската кухня е и сравнително бързата термична обработка на ястието. Повечето специалисти по храна включват българската кухня в общия списък на балканските кухни. Много ястия, характерни за българската национална трапеза, с разновидности, присъстват в кухнята и на другите балкански народи. Например, различни салати, гювечи кавърма, лютеница мусака, дроб сърма, ястията приготвени на скара от кайма като кебабче, кюфте, карначе, сиропирани десерти като баклава и кадаиф. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Пред
преминаваме към втората половина на фолклорна трапеза. Следващите ни минути следва да ви припомним темите от юнските издания на нашето предаване за 2014 година. В първия брой на фолклорна трапеза, през шестия месец на миналата година, на вашето внимание сме предложили един уникален празник – празник на яйцето в град Павликени. Припомняме съвсем малка част от заснетото и излъченото. Идеята се роди от няколко празника на общини във Велико Търново, които си имат традиционни празници, кулинарни, и най-вече от празника в Елена на Еленския Буд и в Горна Оряховица на Горно-Оряховския Суджук. И на такъв празник в Елена през месец септември миналата година, на който бяхме поканени за втора поредна година и после на коктейла, просто с моята съпруга си споделихме, не може ли и в Павликени да има някакъв ежегоден фестивал, празник на някакъв кулинарен продукт. И тя спонтанно каза на яйцето. Защо на яйцето? Какви са предпоставките? Предпоставките са, защото трябваше да бъде свързано с икономиката в града, в общината, да е някакъв продукт, който се произвежда тук. Павликени, знаете, е силен машиностроителен център и производство на декоративна растителност. От хранителните продукти емблематично е производство на яйце и на ядки за ядене. Но така от яйцето при по-добра фантазия може да се измислят много кулинарни ястия и като предястия, ястия, десерти. Знаете, че яйцето е и козметичен продукт, фармацевтичен продукт. Днес на празника ще покажем, че то може да бъде и средство и за спортни състезания. Колко яйца ще участват днес? Ами от нашия партньор са ни предоставили 5000 яйца. Част от тях сурови, част от тях сварени. Някои от игрите ще бъдат със сварени яйца, за да не зацапаме плочките на нашия обновен площад. Някои ще бъдат със сурови, за да има повече емоции. Раздали сме и на ресторантьорите яйца, за да може през целия ден те да приготвят омлети и да раздават безплатно на нашите гости, на нашите съграждани. А е програмата на събитието? Какви съпътстващи събития има? Събитието по програма ще трае от 10.30 до 21.30 до вечера. Сега след официалната част предстоят изяви на сцената на най-малките от детските градини, от училищата. Започват фолклорни групи от читалища, от населените места, от читалище Братство в Павликени. Ще има скетчове, буфосинхрон, паралелно ще вървят на другия край на площада спортните състезания. Поканили сме Нелина като гост звезда, която ще пее към 17 часа. И от 19.30 ще има рок-концерт от павликенските две рок-групи Noise и Headbangers, като сме се старали да задоволиме абсолютно всички вкусове на нашите съграждани и нашите гости. Така че до 21-22 часа до вечера, надявам се и времето да е благосклонно към нас, както до сега, един неспирен концерт. Много участници, много гости. Да, аз благодаря на колегите, които се отзоваха на нашата покана. Все пак е първия от 6 почивни дни и повечето са си планирали пътувания. Благодаря, важни, скъпи гости уважиха нашият първи празник. Те са впечатлени от нашата организация и сега споделят с мен, че просто не са очаквали. Мислили са, че ще бъде нещо формално, просто да се отчете деня, като видяха подготовката и като видяха възможности, различните кътове и различните възрастови групи вокални. Убедиха се, че сме се потрудили доста добре, всеки да си прекара добре днешния ден. Надявам се да стане ежегоден, да стане още по-популярен и благодарение и на вас и да имат още повече гости и участници до година. Завършим с мотото. Мотото е едно яйце, много възможности. И днеска ще го докажем в рамките на тези 11 часа. Господин Звездев, как се чувствате на родна земя? Винаги е вълнуващо. Там, откъдето дедите ми са тръгнали, винаги съм щастлив в Павликенския край. Тук сте в ролята на председател на журито. Оценявахте кулинарните шедьоври на жените от този край на България. Отговориха ли на очакванията ви? Даже ги надминаха многократно. Бях впечатлен от много неща. Имаше като на всяка изложба и посредствени, но повечето неща бяха с много
ентусиазъм приготвен. Имаше изключително много трудни неща, украсени. За вкуса е ясно, всички са се постарали, но имаше шедьоври. Най-много ме впечатлиха желираните яйца, които всички правят. Всеки показа. И тя е много интересна технология, която научих и ще се опитам да я науча и да я правя. По какви критерии оценявахте? На първо място е вкуса, но преди него е външния вид. Първо се храним с очите и след това с устата. За съжаление, някои много красиви неща не бяха вкусни. Даже имаше едно-две неща, които чак ме отказаха да опитвам по-натам, но го отдам на това, че има хора, които се притесняват. Не за друго ми да сложат само мъничко сол и ще нещата да изглеждат по друг начин. Така че първо, естествено, това, което е най-красивото ни привлича, опитваме и като следва нещо вкусно, което те радва, се получава наградата. Какво ще посъветвате участниците за следващата година? Аз не мога да ги посъветвам нищо, защото това е народен ентусиазъм, народен дар да готвиш и колкото хора, толкова вкусове, толкова цветове. Много е пъстра нашата страна и в кулинарно отношение и съм изключително доволен и горд, че последните години започнахме в България да обръщаме внимание на кулинарията като изкуство. Кулинарията показва културата на един народ. Ние сме с много стара история и трябва да задминем изключително популярните италианци, французи и китайци, които захвалят. Ние имаме какво да им покажем и след като вече салата шопска, както казват всички чужденци, стана символ на България, трябва да имаме самочувствие, че сме достойни да бъдем на водещите места в готварство и това не е пресилено. Чужденците го опитват и го казват. На вас кое ви е любимото ястие с яйца? Колкото и да е сембо, забуленото яйце с едно овче сирене припадам. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря и честит празник. И на вас. Това, с което днес ще завършим, е отказ от гостуването на екипа ни в град Дебелец. Там пък готвихме охлюви. Беше много интересно, затова решихме да ви припомним поне една от рецептите, заснети там. Първото, за което ще ви помоля, е да се представите за нашите зрители. Как се казващи? Аз съм Юлита Ивайлова Банова на 8 години. А вие? Екатерина Стефанова Тодорова. Нека да ни кажете най-напред как се подготвят охлювите преди да бъдат готвени. Ами преди 3 дена са събрани, слагат се в съд и се затиска, защото те са много яки, потулват и избягват. Юлито, интересно ли ти е да видиш охлювите? Малко. А знаеш ли кога се събират охлюви? Не. Нека Леля Николинка да каже. Сутрин рано поросата се събира, тогава изпълзяват, като напече слънце и се скриват. Сега остава да ги видим. Ето ги. Събрани са. Сега ще ги измием, ще ги сложим да се сварят и ще ги наготвим. След измиването на охлювите? След измиването на охлювите слагаме ги на огъня да се сварят. В момента водата е студена. Водата е студена, за да могат да се отпуснат охлювите. И така колко време? Ами 20-25 минути да се сварят и след това вече в студена вода и се изваждат. Претериват се 3-4 пъти с сол, измиват се да са махнали гъвината. Тогава вече са готови. Уважаеми зрители, преминаваме към приготвянето на яхния с охлюви. Виждам, че тези, които вие ще използвате, вече са подготвени. Ами, сварихме ги, подготвиме ги, изтрити са и вече ще преминаваме към приготвяне на яхнията. Яхнията какви продукти ще включваме? Ами, яхнията, зелен лук, ориз, домати и подправки. Това е традиционна яхния ли за Дебелец? Традиционна яхния за Дебелец. Много често ли готвите тук охлюви? Много често се готвят. Просто си има традиции, семейства, които постоянно и на кайма се правят от охлюви и панират и
както се готви друго месо, тъй охлюбите. Но вие избрахте тази рецепта, да, за да покажем днес на зрителите на фолклорна трапеза. Започвате с какво? С лучена яхния. С нарязването на лук. Нарязването на лук. Използвате пресен лук? Пресен лук. Нарязваме го, изпържваме го. Като количество ми се вижда доста. Като количество зависи според семейството. Като са повече хора, повече се прави, като по-малко преценява се според порциите. Тук разполагаме с голяма купа лук. Само да се върнем на охлювите. Като количество те колко са? Че към 2 кг. Живо тегло, като се измиете и оставате и виждаш колко малко. Тъй, че трябва да са повече. Да се съберат. Трудно ли се събират охлювите? Не е трудно. Не е трудно, но трябва да ходи човек, иначе трябва да се излезе извън селото, където има полянки, където е по-чисто. На по-чисто място. И чувала съм, че след дъжд излизат най-много. След дъжд, да, особено първият дъжд, кога дойде да гръмне, тогава излизат в изобилие. Добре, да продължим. Сега лука е нарязан, ще го сложим да се изпържи. Ще готвим на огъня. Да. Следва? Слагаме олиото да загрее. След като загрее олиото, слагаме лука да се изпържи. До каква готовност да изчаква лука? Да умекне лука. Като умекне, слагаме и охлювите да се запържат малко. Слагаме малко брашно, червен пипер, домати. Заливаме да пури, след това слагаме малко урис и готово. Като се изпържи лука, слагаме охлювите да се запържат с лука. Къде стигнахме сега с тази яхния? Стигнахме до охлювите. Сега ще сложим малко брашно, червен пипер и ще я залием. Брашното да се плува. Запържи то. Червения пипер. Може да не е направило впечатление на нашите зрители съдовете, които използвате? Стари? Стари, особено в бакърените, най-вкусно става яденето. Било тъва, било тенджера, тиган. Самия бъкър нещо излъчва, става яденето по-вкусно, отколкото сегашните тенджери, където. И сега ще налием вода. Това менче има ли си история? Има се, може би над 100 години.
но си го поддържам, калайдисвам си. Твое си? Мой си. Той си ми е наследство от баба ми. А с него си носила вода най-вероятно? С него съм носила вода, те две бяха, едното го остави за брат си, едното за мене. А като малка с двете, баща ми беше направила малка кубиличка и цял ден мерак вода нося, нанасям вечерта, като се додат от нивата, да има вода и за добитъка, и за хората, и за всичко. От къде си носила вода? От Геран на някакви си 300-400 метра. Нямаше тогава чешми във всяка къща, както сега. Тогава с Герани, в тъс махала Герани скупан, в другата махала Герани скупан. Оттам вадим вода, пълно ми носим. Това е било задължение на момичетата? На момичетата, на по-възрастните, които не могат да ядат на нива, пък гледат каквото могат вкъщи пилите да нахранят, да напоят. И тъй. Всяка епоха си има своите недостатъци. Сега е по-лесно. Сега е лесно. Сега топлата вода, банята, всичкото. И пак на младите малко им тежи да се слугуват. Не по-друго тесто сме. Остаряваме, ама не се отказваме. Още се стараем да работим, да помагаме, да сме се в помощ. Как върви технологията там? Да? Технологията сега трябва да заври. Като повориш, ще сложим ури. Не бива да е много силен огън, нали? На потих огън се готви. И въобще всяко ядене, което на потих огън, по-вкусно става, не прибързаното. Ма сега младите се бързат на по-бързо да стане. Ние с дъщерята се имаме спор за готвенето. Добре, нека да изчакаме да заври. Хубаво какри яхнията, но трябва и ориза да сега се постави. Сега ориза ще сложим. Стана гъста, хубава. Като повре да се разцъфти ориза, ще сложим и подправките. Можем да ги подготвим през това време. Да. Преминаваме към подготовката на подправките. Какви са те? Ами гюзум, магданоз и копър. Режете ги на едно. Да. Се слагат винаги най-накрая. Най-накрая. Не, за да се чувства аромата им, защото иначе се сложат рано дъври, се изпарява. И не може да се почувстват подправките. Готов ли ориза вече? Готов е. И на соли добре. Ще му сложим сега подправките и черния пипир. И ще го отмахнем. С приготвянето на яхнията. Нека да видим как изглежда в по-близък план. Колко е гъста. Ами, доволна съм. Сега може да опитате и да окачествите. Благодаря. Благодаря за това, което показахте пред камерата на фолклорна трапеза. След този отказ от юнските издания на Фолклорна трапеза е време да се разделим, приятели. Непременно гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, защото тогава ще припомним темите от предаванията от третото тримесечие на 2014 година, а именно юли, август и септември месец. За сега довиждане!